Асаламу алейкум, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал. Днес ще разгледаме заедно една завладяваща тема, която касае самата същност на нашата духовност. Невидимите знаци, които характеризират истинските вярващи. В свят, в който външният вид често взима връх над същността, в който външното изглежда по-важно от вътрешното, някои хора носят в себе си дълбоки духовни белези, невидими за човешкото око, но лъчезарни за тези, които знаят как да наблюдават със сърцето си. Тези знаци не са социални статуси, материални богатства или публични демонстрации на благочестие. Не, те са скъпоценни камъни, скрити в душата, безмълвни свидетелства за дълбока връзка с Божественото. Кои са тези хора? Как да разпознаем тези знаци в себе си? Как да развием тези качества, които ни доближават до Божественото? Посветете малко време за размисъл. Усещали ли сте някога това неописуемо вътрешно спокойствие дори в трудни моменти? Тази способност да останете спокойни в лицето на нещастията? Тази естествена склонност да помагате без да очаквате признание? Тези мимолетни мигове може да са проявления на тези невидими знаци, които ще разгледаме заедно днес. Преди да започнем това духовно пътешествие, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да активирате известията, за да не пропуснете нито едно от нашите видеа. Вашата подкрепа е безценна. И не се колебайте да споделите своите размишления в коментарите. Представете си за момент един огромен океан. На повърхността виждате вълни, отражения на слънцето, може би няколко лодки. Но в неговите дълбини се крият безценни съкровища, ценни перли, невидими за тези, които се задоволяват с поглед само към повърхността. Точно така стои и с душите на истинските вярващи. Тяхното духовно богатство не се проявява винаги очевидно. Често е скрито, защитено от повърхностните погледи, запазено от прибързани преценки. Тези хора не търсят признание от другите. Те не се хвалят със своите добри дела. Те действат в сенките, водени от вътрешна светлина, която осветява техния път към Твореца им. Коранът ни напомня за тази основна истина. Тези, които вярват и вършат добри дела, те са най-добрите същества. Сура Ал-Бейина 98-7. Тези вярващи не се определят от външния си вид или социалния си статус, а от чистотата на сърцето им и искреността на делата им. Те са като фарове в нощта, които тихо водят тези, които търсят истината. Усещали ли сте някога това спокойно и утешително присъствие дълбоко в себе си? Този вътрешен глас, който ви води към доброто, дори когато всичко около вас ви подтиква да тръгнете в противоположната посока? Може би това е знак, че носите в себе си един от тези невидими белези, едно от тези качества, които характеризират истинските служители на Всемилостивия. Първият знак, основата на всички останали, е истинското смирение. Не това смирение, което се показва, за да се впечатлят другите, а едно дълбоко смирение, което е вкоренено в осъзнаването на нашето малко значение пред безкрайното величие на Твореца. Това смирение не е слабост. Напротив, то е тиха сила, която ни позволява да се освободим от егоизма си, от желанието за признание и одобрение. Коранът ни учи: слугите на Всемилостивия са тези, които ходят смирено по земята. Сура Ал-Фуркан 25-63. Това смирение се проявява във всеки аспект на живота ни. В начина, по който говорим, ходим, взаимодействаме с другите. То ни подтиква да служим без да очакваме благодарност, да даваме без да се надяваме на връщане, да обичаме без условия. Помислете за пророка Мухаммад, мир и благословия върху него. Най-нобленият човек на човечеството, който живееше в невероятна простота. Той никога не се смяташе за по-висок от другите, а като слуга сред слугите. Неговото смирение сияеше във всяко негово движение, във всяка негова дума. В ежедневието си наблюдавайте тези моменти, когато усещате желание да помогнете без да бъдете видени, да дадете без да бъдете признати, да служите без да чакате награда. Тези моменти са ценни, защото разкриват присъствието на това истинско смирение във вас. Истинското смирение е като дълбоки корени, които хранят всички останали добродетели. Без него нашите действия, дори и най-благородните на вид, могат да се превърнат в прояви на егоизма ни, а не в искрени актове на преданост.
Бъди търпелив в незгодите. Тази проста фраза, произнесена от пророка Мухамад, мир и благословия върху него, съдържа дълбока мъдрост, която може да преобрази живота ни. Търпението не е пасивно примирение с трудностите. То е активна сила, спокойна съпротива срещу бурите на живота, непоклатимо доверие в божествения план, дори когато не разбираме неговите очертания. Коранът ни казва: „И предай радостната вест на търпеливите“. Сура Ал-Бакара, 255. Търпението е тази светлина, която свети в тъмнината на трудните моменти. То е този глас, който ни шепне „продължавай“, когато всичко в нас иска да се откаже. То е тази сила, която ни позволява да останем изправени, когато ветровете на незгодите духат с ярост. Помислете за дърво, чието корени дълбоко се вкореняват в земята. Колкото по-силни са ветровете, толкова по-силно се укрепват корените му. Така и търпението ни променя. Всяко изпитание, всяко затруднение става възможност да укрепим вярата си, да задълбочим връзката си с Божественото. Търпението не е отсъствие на страдание, а присъствието на дълбока вяра, която преобразува всяко изпитание в възможност за духовен растеж. Искреността, ихлас, е като въздуха, който дишаме, невидима, но основополагаща за нашия духовен живот. Това е чистотата на намерението, дълбокото убеждение, че всяко действие, всяка дума, всяка мисъл трябва да бъде само за угода на Твореца. Мъдрец е казал: „Поклонението без искреност е като тяло без душа“. Без искреност нашите действия, дори и най-благородните на вид, стават празни черупки, механични жестове без тяхната духовна същност. Коранът ни напомня: „Не им беше заповядано друго, освен да поклоняват на Аллах, отдавайки му изключително поклонение“. Сура Ал-Бейина, 98-5. Искреността е тази вътрешна светлина, която осветява нашите действия, която им придава тяхната истинска стойност в очите на Твореца. Тя е тази чиста връзка между слугата и неговия Господ, връзка, която никой друг не може да види или съди. За тези, които носят този белег, няма разлика между това, което правят публично, и това, което правят на личен план. Сърцето им е в хармония с действията им, а действията им са в хармония с вярата им. Двата последни знака са неразривно свързани и представляват върха на тази духовна издигане. Дълбоката любов към Аллах и неговия пророк и непоклатимото пристрастие към божествената истина. Коранът ни предава тези Божии думи: „Кажи: ако наистина обичате Аллах, следвайте ме, и Аллах ще ви обикне и ще ви прости вашите грехове“. Сура Ал-Имран, 3:31. Тази любов не е просто краткотрайна емоция, а двигателна сила, която ръководи всеки аспект на живота ни. Тя се проявява в постоянното ни желание да угодим на Аллах, да следваме Неговите заповеди, да живеем според Неговата воля. Що се отнася до привързаността към истината, тя е тази решителност да следваме правия път, независимо от трудностите, изкушенията или социалния натиск. Това е вярност към Божията дума, дълбокото убеждение, че Божията истина е единствената истина, която наистина има значение. В свят, в който относителните истини и моралните компромиси често се представят като знаци на мъдрост или толерантност, истинските вярващи остават твърди в своята привързаност към божествените принципи, не от ригидност или тесногръдие, а от искрена любов към истината, разкрита от Твореца им. Усещали ли сте някога тази дълбока любов, която ви подтиква да търсите угодата на Аллах преди всичко друго? Тази решителност да следвате пътя на истината, дори когато изглежда труден или самотен. Тези 5 невидими знака не са качества, които придобиваме за един ден. Те са плод на духовно пътуване, на постоянно усилие да очистим сърцето си и да въздигнем душата си. Те ни напомнят, че истинската вяра не е етикет, който показваме, а вътрешна светлина, която преобразява цялото ни същество. Тя не е във външността, а в дълбочината на нашата връзка с Твореца. Затова, скъпи приятели, отделете малко време, за да се запитате: какви знаци разпознавате в себе си? Какви качества бихте искали да развивате още повече? Как можете да направите тези вътрешни светлини да блестят в ежедневието си?